програма «Книжно лято» започна да изпълнява от тази седмица библиотеката към Народно читалище «Развитие» – Враца, съобщи за БТА главният библиотекар Владислава Иванчева. 3 дни в седмицата за децата до 12 години ще има организирани различни забавления. Понеделниците в етнографско-възрожденския комплекс Свети Софроний Врачански ще се провежда етнографска работилница, наречена «Аз съм българче». Средите са отделени за образователни и творчески занимания в клуб «Развитие». Днес, например, малчуганите правиха картини от различни природни материали, запознаха се с произхода на културите, както и с това, което се съдържа в тях. Следващия ден от програмата е петък. Всеки петък от 10 часа сме в етнографско-възрожденския комплекс къща-музей Никол Войводов, където ще четем на нашия книжен пикник и ще играем с приказни герои. Всички са добре дошли, препоръчително да се включат и родители, защото магията се случва, когато четем заедно. Програмата ще продължи до 11 август. Всички посещения са безплатни за децата, но се изисква предварително записване, уточниха още организаторите.